Здравейте, приятели! Аз съм Цвети и много се радвам, че имам възможността отново да снимам видео за вас. Днес ще ви представям кутията Yummy Box, за която ме питахте от предните клипове. Ето я. Тази кутия е пълна с играчки и лакомства за кученца от всякакви породи и от всякакви размери. Имат кутии за малки кучета, средни и големи. До мен можете да видите Чикитка. Чикитка, кажи здравей! Здравейте! Това е Грация и Амиго се присъединява. Амиго, ела! Ела, мамец! Ела, бе, Лиля! Амиго, най-големия глезан. Ох, ще се тежа! Здравейте! Аз съм Амиго, не сме се виждали скоро и съм много щастлив да ви поздравя и да видим какво има в тази интересна кутия, защото нямам търпение да я разпардушиня. И аз те помичи! Сладички, Амигчо. Добре, няма да се отклонявам много. И така, сега предстои да ви отворя кутията Yummy Box, която да видим какво ще има. Ето и сега ще видим какво има в кутията Yummy Box. Сега да видим. Вижте с какъв интерес са сядали всички да разгледат. И виждаме една много сладка диня. Вижте Амиго тук какво прави. Амиго, искаш ли диня? Амиго отпрашва с динята някъде. Ето. И изчезна. Второто, което забелязвам, е едно много сладко бананче. Вижте как шумка. То също си има пискюл. Амигото иска да отпраши с бананчето. Искаш ли бананче? Айде, чао! Тук виждаме една играчка, която Грациелка си харесва. Ето Грациела, вземи си играчката. Продължаваме обаче. О! Нещо, за което ще се сбият. Добре, айде, взимай. Амиго. Амиго замина да си играе и с новата си играчка. Гледайте го как си я пази. Сега ще се сбият всичките за тази играчка. О, Банди, шефа на глутницата си хареса играчката. Добре, продължавам. О, каква красива уста, която също има. Вижте я колко е интересна. Сега ще я разопаковам. Банди. Ето можете да видите каква е интересна уста. Амиго. Банди. Тази уста може да я дадем и на Топчо и Пипилота и Малечка. Така, продължаваме с интересните неща. Това не съм го отворила още. Тук ще видим цяла купа с бисквитки. Най-голямата фенка на лакомствата е Грациелка. Добре, след малко ще раздам маме, само да покажа тук на хората, които ни гледат. След това имаме цял пакет с пилешки бутчета. Вижте какво пише. Кой не обича пилешки бутчета, който обича месо. Какво има тук, Банди? Добре, ето Банди подушва. Да се увери колко е вкусно. Така, после ще раздаваме лакомства. Следващото, което намираме е гранулки, пилешко и ориз, 74% от животински протеини. Първокласна храна, която вече Грациела облиза, както може да видите. Много интересно. Добре. Какво друго виждаме тук? Оле, още лакомства. Това са ви лакомства до края на годината, моите дечица. Добре, много обичаме ние боксчета. Ето това са лакомства отново. Вече колко лакомства събрахме? 3 пакета. Добре. Още нещо, което виждаме, са други лакомства. Ето. Може ли Грация да покаже или не? Добре. Силуеш. Ето това са кокълчета. Виждате. Така. Друго какво намирам тук? Оле, любимите ни пръчици на Алфа Спирит. Чакай, че ги спуснах.
Тези парчици са ни едни от най-любимите лакомства. Може да видите на Alpha Spirit. Едни от най-качествените храни на пазара у нас, както производители и на лакомства. И друго какво виждаме? Виждаме светеща, то не е точно каишка, ами по-скоро силиконова лентичка, която сигнализира вечер, когато кучето се разхожда в тъмното. В момента не може да видите как свети, но това ще ви го покажа, може би на тъмно. И може да се регулира за зависимост от това каква порода е вашето куче. Много е дълго, така като гледам, става за, може би за повечето или за всички породи. И накрая намираме, точно такова купичка ни трябваше за морето. Виждате ли? Тая купичка си я прибирате в чантата и пътувате. Тя може да се оголемява. Ето, виждате ли? Вижте колко дълбока става. Точно розова исках да си купувам, ама сега няма да си купя, защото ми влиза в комплект. И ние вече сме готови за морето. Ето, пак се сгъва и става като плитка чинийка. Виждате ли? Може да се ползва, много е удобна за пътуване, както вече споменах, защото взема много малко място в багажа. И сега си ги прибираме, защото някои от тях ще отидат за нашите кученца в конюшнята, която е и там. Където съм ви показвала вече. Така, я да си приберем нещата. Време да раздадем лакомствата от кутията. Амиги, изчезвай. Така. Да не те виждам лакомнико. Другия. Кой е моята любимка Грациелка? Я да те видим, Грация. Я да те видим колко си хубава. Стига си дъвкала. Пада ти от устата, как не те е срам. Банди! Ела. Вижте Банди колко предпазливо взима лакомство. Винаги първо подушва. Банди! Банди! Вижте Банди какво направи! Банди, показвам те в YouTube, как не те е срам. Абе, я не ме занимавайте с глупости, вие лудили с такъв YouTube. Амиго, я да ти видим муцуната на Хелна. Искаш ли още нещо? Ето го, вижте го. Пускай! Дръж. Бе, той Амиго много сладък, бе, айде взимай. И Чикита! Чикита! Къде си, Чикита? И сега е време да избера победителите от giveaway с четките. Само да намеря ключ. Сега ще избера кой печели четка за ресане за кучето. Ето така. Скролвам. И пръста ми се спира на Рая Василева, която има кокер шпаньол на 1 годинка и козината ѝ е много заплетена. Правя скриншот на печелившата четка и сега ще направя избора си за четка за коса за някоя дама. Сега продължавам да скролвам, ето виждате. И се спирам на изпуснах печелившия, така че отново спирам. Спирам се на Ванеса Богоева, която има мини пекинес женско на име Сара и поддържа козината ѝ доста често, за което сме много щастливи. Ванеса, направих скриншот на твоята печалба и ще ви помоля да се свържете с мен на описаните линкове под описанието под клипа, за да мога да ви кажа откъде да си вземете подаръците и да ви ги изпратя по екон, в зависимост от това къде живеете. А пък също така съм ви подготвила още една изненада, която е цяла кутия Yummy Box. Няма да ви дам моята, защото вече съм си я взела и си е за мен.
Но ще подарим една на един от вас в следващия, към края на следващата седмица ще избера печелившия. И смятам, че ще е доста добре. Размера на кутията ще бъде в зависимост от това какъв ще е печелившия. Тоест не съм подготвила малко, средна или голяма, ще избера каква да е кутията, в зависимост от това какво е кучето ми. Грациела, съгласна ли си? Да, ще има печеливши, не може само за вас да има награда. Нали? Нали? Много съм ви благодарна, че изгледахте днешното ми видео и съм ви подготвила една много интересна тема за следващия клип. А тя е... Няма да ви кажа. Темата за следващия клип, която съм ви подготвила е как да бъдем културни стопани и възпитани, но сега няма да обяснявам повече за това какво имам предвид, а просто очаквайте следващото ми видео, защото ще бъде доста полезно и надявам се образователно за много хора и положително. Много ви благодарим, че изгледахте днешното видео. Надяваме се кутията да ви е била много интересна, защото по цял свят хората купуват такива кутии на различни производители, за да изненадват техните кучета. И това е много интересен начин за подарък, защото нашите кученца ги приобщаваме към нашия начин на живот и е хубаво те да усещат, че са част от нашето семейство. Ела, Грация! Тя се е разположила, трудно ще го покажа. Явно тя сама вече се има за част от семейството си. Да видим малката чекитка, която е такова бебенце сладичко. Чекита! Кажи здравейте! Аз съм малката Чекита и съм едно сладко зайче. Много ви благодарим, че гледахте днешното видео и се надяваме то да ви е било полезно. А откъде да вземете Yummy Box, ще ви покажа в описанието под клипа или всъщност може и сега да ви кажа yummybox.bg. Може да поръчате онлайн. Целувки!